Здравейте, ние сме от компания BI, това е IT консултантска компания. Ние се занимаваме с бизнес интелигентни технологии. Компанията ни е бързо развиваща се, в момента имаме доста отворени позиции, като търсим млади, идейни, амбициозни хора, които имат интереси в сферата на информационните технологии, имат математическо мислене, също така са с добър английски език, мотивирани са, искат да учат в нови неща, да се развиват в сферата на бизнес технологиите, да работят в компания от млади специалисти, които са интелигентни хора, много добре възпитани. В нашата компания е много приятна работната среда. Работим с международни стандарти. Основно позициите ни са за по-джуниор хора. Хората трябва да са завършили висше образование или в момента да са в процес на завършване на такова, като образованието трябва да е в сферата на бизнеса, информационните технологии, математиката, финанси. Бих казала, че в България има много млади, динамични хора, които имат желание да се развиват в различни сфери. Конкретно в нашата сфера, имайки предвид, че е по-нова, няма чак толкова много кандидати. Нямаме готови кадри, т.е. няма специалности в университети, които да предлагат бизнес информационни интелигентни технологии, също така и от гледна точка и на консултантски елемент, но ние обучаваме нашите служители при нас, имаме разработена обучителна програма през първите 6 месеца, като хората имат достъп до различни материали, които са видеоматериали, онлайн материали, имаме менторска програма, т.е. новият човек има към кого да се обръща за съвети, за консултации. Важно е човекът да е мотивиран, да има желание да се учи и да върви напред.